мъжи играехме в Roblox и целта беше да не се насереш. Точно така, не питайте повече въпроси, а изгледайте видеото и не забравяйте да се абонирате и на лайкнете, защото се опитаме да стигнем 200 000 абоната. А сега продължавайте напред с клипа. Самоши! Натискаме play и готов ли си? Можем да си вдигаме ръката. Чакай бе, ей, някакъв гаден учител. Чакай, ние питаме дали можем да ходим до туалетна. Господин Раница, който я говори вместо нас. Господин Нелсън последния път е поискал да ходи до туалетна и е умрял. Окей. Значи Сирени си толкова много, че ще експлодираме. Кое означава, че веднага трябва да ходим. Добре, сега има въпроси. Само ще тичам! Чакай! Оп! Учителката се пробва да ни изскочи, аз си затворих вратата. А така, ти си човека. Аз съм човека. Чакай, булето е тук. Гадният дразнител, който иска да ни пребие, Самоши. Добре, обаче виж, можеш да пръднеме само 16 пъти. Чакай, значи направи грешка и ще пръднеш. А, добре. Изпърди се 15 пъти и ще се насереш. Не се насирай. Или целият ти прогрес ще е загубен. Добре, Самоши, трябва да тествам какво става. Като се насереш. Намерих една туалетна. Така. Изпредявам се последен път. О, какво стана? Самоши, като се насереш, просто те изхвърля във въздуха. Добре, play again. Добре, Самоши, мисля, че идеята е, че... Аз вече имам клонинг. Добре, Самоши, виж, разбрах идеята. Не трябва да се насираш, разбираш ли ме? Виж, когато държиш хвилиното на топло, всичко е точно. Така, добре, Самоши. Не. Чакай, виж, ти не искаш ли да учиш физика? Не. Или биология? Не искам да се насера, виж. Виж, чакай. Чакай, точни погони сигурно. Какво става? Дразнителя, чакай в момента говоря с него. Той е целият пъпчасъл. Арома, бим ляв прав. Той няма ни пусне да сарем. Не бе, моля ти се, приятелю. Моля ти се. Моля ти се. Окей. Значи трябва да потърсим друга туалетна, Самоши. Добре, жив ли си? Жив ли си? А, виж. Туалетна, туалетна въртия. Аз си доведи какво влезна. Искаш ли? Да. Браво, Самоши, много си добър. А при жените? Айде бе, би влязал тук. Аре бе, където иде, постига да сера. И също искам да ви напомня, че ако използвате код VOX в сайта на Gplay, ще получите 5% на намаление на всички продукти, независимо дали те вече са намалени. А сега, продължавайте напред с клипа. Туку Фурско, прекалено е готов за училище. Йо, ела тука! Чай, какво? Ела тука! Зехя. Не. Туалетната хартия ли? Не. Какво гледам, брат? Опан Локър? Чакай, какво? Не! Влязохме в демоните, които ядат война! Самоши, какво намерихме? Не бе! Какво гледам? Те станаха едно с войното! Самоши! Не бе! Достатъчно. Така, добре. Сега гледай да не умреш. Нека сега... Оп! Мухни. Така. Оп! Виж, взех някакво отвара. Оп! Добре, Самоши. Парата мисля, че ни позволява да се накава. Не, мисля, че прави точно обратното. Идеята е да не се насираш, Самоши. Това е лойното, приятел? О! Не. Аха. Лойното не е наш приятел. Виж. Не. Never make snow angels in a dog park. Какво? Чакай, какво каза? Да не правим снежни човеци в парк за кучета. Защо ще бъдат кафяви ли? Защо? Тази игра ще ме травматизира. Така, давай напред. Оп, а можем ли да отидем насам? Самоши, аз тръгнахме обратно. Не бе, тук пак има демонските и ядящи лайна демончета. Самоши, дай да стреляме, бързо, дай за време, защото иначе след малко това отдолу ще изхилта. Мислиш ли? Да. Имаме ли тайм лимит? Имам лимит на изпръскване, Самоши. Само това ще кажа. Добре. Да, мисля, че ме разбра. Айде бе, Самоши, какво чакаш? Аз вече тичам напред. Аре бе, луд. Така, оп. Аз съм горе. Внимавай с туалетната хартия.
Ти си лайно. А! Да, казах ти да внимаваш. Така, жив си, нали? Аз не ти повярвах. Добре, така. Само ши! Чакай. Това... Това те бута, да знаеш. И аз паднах. Не бе, какво каза този? Толкова е трудно да го направиш, когато си пълен с топли... Няма да казвам какви. Какво става тук? Чай, отзад имаше туалетна хартия. Лут. Дай то, ако се опитваме с преве, то е нормален. Това изобщо имаше ли как да го минем? Не. Направим. Не. Така. Само ши. Вече имам 20 възможности за изпръсквания. Така. Давай, скок! Бам, аз съм най-добрия. Внимай да не докоснеш лайно. Така. Мисля да докосна лайно. What the fuck? Защо трябва да стъпваме по хора? Хора, моля ви се, не скачайте един върху друг в училище. Тези май започнаха да кръстят. Чудя се, защо ли? Пробвали ли си някой да скача върху теб? Не. Да. Може би си отговори сам. Защо скочи по грешната парната лут? Питах се, тази забавно. Добре. Виж? И всякакво става тук? Виж. О, не внимай от те! Добре. Така. Те са спортистите. Те не могат ли просто да ме изсерат набързо? Чакай, те ще се обърнат. Добре. Да, видели го. Ела. О, не! Само ши! Лут, то ме гони! Добре. Жив съм. Але, пълен лут. Отка. Туалетна лак. Окей, чакай. Назад. Само ши, аз намерих още една туалетна хартия. Тази кола няма да падне върху мен, нали? Добре. Само ще какво мислиш за днешната ни игра за сега? Това е най-добрата игра, която някога си играл. Нали? Така, окей. Какво пиш тук? Винаги давай 100%, освен ако не даряваш кръв. Да, има логика. Има логика. Виж горе на знака, ето там. Кой знак, бе? Ето там. Оле. Не, нас... Само ще. Изпърдя го. Изчакай. Защо се насрах? Защо се въобще се чакай? Чакай, спокойно. Само ще виждам светлината вече. Какво става? Само ще. Адкото те гони. Кой ме гони? Уху! Добре, мерси, че ми наказа поне. Окей. Акото се смали. Акото е мини. Няма проблеми. Добре, изчезна. Окей, какво става тук? Поти. Тук можем да срем. Окей. Защо има кола над него? Нямам думи. Май няма да може да срещам, ама. Дали? Мисля, че не. Добре, влизаме в физическия салон. Оп. Аз пак си намерих туалетна хартия. Браво. Окей, чакай, идвам. Оп. Топка, обичам да хващам топки. Така, оп. Какво? Какво? Насрах се. Значи някой трябва да направи с Shadow Fox BG. Какво? Чакай. Аз си имах предвид баскетболни топки, Самуши. Аха. Така, идвам. Да, бе, аз имам и баскетболни топки, където му държиш. Ще пропусна твоите. Какво пиш тук? Не се поти. Не се поти за грешните неща и не гали грешните неща. Али, бе, бе! Добре, чакай. Аз просто чета. Стига, ти не искаш да се образоваш, а? Чакай. Самуши, това мислиш, че ще ни удари. Окей. Оп. Така, внимавай. Да, това ще я да кажа! Само ши. Ай, спитирай. Така, бягай. Окей. Лесно ми е. Лесно! Чекпоинт! Окей, внимай с едното. Ще падне. Не! Как възможно? Не. Само ши, къде си? Насра се, нали? Признай си. Насра се. Знам. Но, защото спърдене му дари. Не! Чули ли той как се изпърдя? Да, това съм аз! Проблем? Виж колко е зелено, бе! Кое, бе? Мале, по-дърс! Мале, те колко са насирали. Повече и от нас. Така, изчакай, само ще... Оп! О, направи го! Аз идвам! Добре, за малко. Чакай! Така, идвам. Аре! Мечка страха мене не! О, добре, окей! Мечка страх мене не! Аре бе, ус! Така, но, живи сме! Добре. О, какво му стана то? Але ще ти зле! О, не! Само ще този полудява! О, не! Този мисля, че ще се насре също. Не! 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 Не!
само ще той я напълни догоре. Не, той е направо прелива, разбираш ли? Сега, да. Искаме ли да влезем да разберем? Оле, нямам думи. Това мисля, че ще ни... Добре, защо и двете? Как ги направиш? Ще се насърем. О! Да, му, не трябва да влизаш там, само казвам. Мисля, че мирише там. Ела, аз мисля... мирише там. Добре, идвам. Добре, защо просто не серем в шахтите, не разбирам. Защо просто не серем в шахтите? Много добър въпрос. Нека умиришим цялото училище. Така. Да? О, не, някакво. Надясно има ли нещо? Да. Оп, да, този се насра. Защо? Оле, не. Оле, това е този! О, се осмърдял дори училището. Оле. Нямам думи! Добре. Падна! Само ще не падай. А, не спаднах! Добре. Паднах върху банан. Това прави тайм, пиши колко е дебела тази. Оле, мале. Не говори така за другите жени. За левката ли, бе? Да, не говори така за левките. Защо? Тази може да се хейти, така ли? Да, защото тя робот, пише, брат. А, добре, окей. Значи нека я хейтим. Добре, оп, влизам вътре. Какво стана тук? Добре, и ще ми кажеш, че има място, където... Тук има място, само ще... Не, дали? Аз виждам туалетната обаче. Тук е преднята ли? Чакай, бе, само ще много бързаш. Чакай, идвам. Мистер Пръц. Опа, да? Мистер Пръц ли? Ай сектир, бе. Ай сектир, а какво става, ако докоснеш? Само ще. Ти си виновен. Аре, откъде си? Аре, бе! Аре, мъкни, бе! Така, идвам. Чето то ми говориш, ще му избя... Мъкни. Така. Съдмоши, къде си? Кажи ми. Замъкшех да го изригна. Така, спокойно. Оп. Чакай, бе, тук има такъв, бе. Взе го. Самоши, нямате, но аз съм тук. Оп. Добре, замъкня, ще да го нацеля. Така, поправим надолу ли? Не скачай, ужас. Съвет. Добре. Ужас. Аз съм тук. Ужас. Изчакай. Значи трябва да мине тази цялата игра без адишън. Да. Мисля, че... Трябваше да се започвам по-рано. Аз пак умрях! Самоши, жив ли си? Оле, аз също спирам да дишам, казвам ти. Ужас, направо... Самоши, жив ли си? Да, бе, чакам, виж, тук си играя. Добре. Значи нямаш проблеми с без дишане. Не, бе! Да, бе. Аз станах... Лайнян сандвич. Добре. Добре. Така. Аз нямам... Дали? И аз, три пъти. Добре, ето така. Оп, най-добрия. Да, виж ли? Те няма да значи, че ние сме се насрали, нали така? Оп, чай, дали няма да пропуснем някое войно? Самоши, чакай. Чакай, Самоши, аз само умирам! Вече имам 18 предни останали. Така, оп, жив съм. Направих проблем, че... Какъв е проблема? Имам О, не. Самоши! Ти ли насра вратата? Имам малък проблем. Какъв? Самоши, това беше последната ни туалетна. И ти тук ще я напръска. Да. Какъв е другият проблем? Кажи ми още една лоша новина и те оставям тук, вътре във водата. Добре, чакай, ще чакам да излезем и после ще я кажа. Добре, слушам. Така, лошата новина е, че... О, ето, изпуснах още. Добре. Изпуснали сме ето, нещо ли? Да, това. О, не, какво е това? О, не! Не, бе, защо Самоши? Не! Защо ме караш да ги гледам? Те карам да ги гледам! Караш ме! Пак видях грешно нещо, Самоши! Ти сам ги избра да ги гледам! Не е вярно! Съдбата ме избира, не аз нея! Ужас! Не, мазете! Стигнахме до директора, или по-скоро психолога. Той може да го прочете на очите. Не, не сме дефитът. Ще си намерим туалетната, обещавам. Насрал се е посредата на салона. Виждаш ли? Той съжалява. Не, приятелю, не трябва да те виждат как се насираш. Има само още една туалетна. Самоши. Успешно. Ще успеем. Психолога ни го казва, разбираш ли? Чакай. Когато искам да ти кажа, че тук има някакво кино. Виж ли гледаме кино? Оле, не. Самоши, трябва да серем. Така, идвам. Оле, не. Оп, така, чакай. Оп. Какво става? Сега просто да стигнем там. Това не ми изглежда напълно възможно. О, не бе! Течащите лайна от тавана. О, не. Staff only restroom. О, не. Чакай. Какво стана?
О, не. Е, къде си? Не. Е, не. Замлъши, какво се случи? Какво порядите се става, брат? Нямам никаква идея, какво гледаш, аз умрех! Така, така, така. Ела. Идвам. Оп. Взех десетата отрова. И какво става сега? О, не. Тя изпи последното кафе, защо стомаха и каркори? Не! Тя ни насра. И ние се засмяхме. Да, всички, брат. Само ши. Тя насра всичко. Тя отсра. Аз нямам думи. Тя направо... Това беше края. Направо ни на свини. Така. Добре. Сега просто трябва да минем през пътечката на майната и стигнем нагоре. Хора, това видео е 100% family friendly. С това вие ударете един лайк бутон. И се абонирайте, ако искате да гледате още война. Чакай, самоши. Тя, жив съм. Тичам. Жив съм. Така. И ще напомня да използвате код FOX за 5% намаление в Gplay на всякаква периферия. Оу! Мале, замок ще да умра. Това ще уха близко. Бабай. Чакай. Глътнах сатъра. Оп! Глътнах сатъра. Да, да, точно така. Оп, така, жив съм. Добре, това е интересно изказване. Добре, така. Само ще направи изядох баклавата, разбираш ли? Така, идвам. О, не кайте, да баклава. Оле, Самоши, ще ядеш баклава след като спреш да умираш. Не. Самоши. Добре, виж. Така, оп. Ти можеш да кажеш на хората, че могат да използват 5% код за отстъпка Фокс. Самоши, ще оцелееш ли, моля се. Не, на последния ми скок. Не, така. Да, използвайте код Gplay в Shadow Fox. Използвайте Gplay код Fox за 5% отстъпка на компютри, периферия и техника. Чакай! Оцелях. Окей. Какво става сега? Оцеляхме ли? Учителката? Не, трябва да се бием с нея. Окей. Само ще... Тя ще кажа на родителите ни, виж. Метни го по лицето. Да казва на който иска. Закачи и всичко. Ауч. Само ще лепнах и го право в лицето. Така. Оп. Аз ще го лепна. Едно на ухото. Едно на челото. Едно на корема. Така. А, така. Аре, очилата, не мога да ме срещу. А, да, верно. Щупи очилата. Okay. Направих я едно рок направо. Аре. Аз ще направих три рок, защото изгубих три. Окей, аз напълно измахнах очите. Така. Нада един хите. 3, 2, 1. Аре, бе. 5 хелт. Чакай, тя се превърна в огнено торнадо. Аре, умри. Какво? При мен се превърна в огнено торнадо. Не бе. Ака, да страх я. О, чакай. Последен хит. И аз я насрах. Само ще какво гледахме. Мога ли най-накрая да влаза? Това се реме заедно. Ева златния кенеф. Да. Кой е златният кенеф? Виждаш ли го? Направо блести. Само ще. О, не! Шауле, какво направи? Твърдя тялото. Тихо. Държа го много. Какво направи? Оле, скандала. Не, направо се аз потруших кенефа. Отивам си измия ръцете, брат. Просто... Аз... На мен... Аз трябва да измия себе си, Самоши. Не ръцете. Трябва да измия и очите си. Брат, трябва да измия всичко. Няма да сега, че дай съпълно трябва... за да измия... Мисля, че ни трябва белина за очите. Няма да сега, че дай съпълно сега... да измия тези рани. Официално спечелихме и можем да отидем на кино. A good ending. Ето. Честит нов кенеф. Честит нов кенеф. Това е най-странното. Оп, даже ни дават награда. Честит свети кенефник. Дадоха ни награда за това, че сме минали. Честит свети кенеф. Честит свети кенеф. Само ши, доволни сме, нали? Но съм доволен. Уху. Кенеф от Джия. А така. Да. Chips for noobs. Аз съм про. Оле. Мале, те започнаха ни симпват. Къде е нърда обаче? Да, нали? Къде е булито? Еми, само ще официално насрахме туалетната. Аз съм жив. Това беше нашата победа. И какво ще кажем на хората? Това беше най-глупата игра, която съм играл през живота ми. Да, така е. Не се разсирайте в Даско. Не срете в Даско. Въобще. Използвайте... Хареса ми какво им каза. А сега, абонирайте се. Чао, чао.